Не знам, човек, сигурно, то гледай колко е нагоре стръмно. Там трябва да се качим. Те с много вяра им няма тези стълбички. Са кетрем нагоре. Но по принцип е лесна пътеката. Чакай сега. Айде, бавничко. Вау! Тук е... А тото и нещо тресе цялото. Така много странно е, човек. Определено няма да дойда повече. Те стръгнат с кучето, как ще стигнат с кучето догоре? Луда работа. Не! И след това с телефона се дъша. Телефона и се дъша. Моля, преминавайте по платформите, не повече от 3 човека едновременно. Ако забележите неизправности, не го се обадим. Сега ти нещо, ако ми кажеш не държи, дева. То и нещо ме е страх тук вече. Мале. Ти с хора, как са го правили нещо тук? Внимателно. Ето и ако и лесна пътека. Оле, мале, гледай какво стана горе тук. Стои дяволската еко пътека по лесна, бе. Тъй, тук спирам да снимам вече.